и е свързано с смъртта на Сталин.
Защото в Съветския съюз след смъртта на Сталин започва съвсем друга политика по отношение на репресиране, а именно освобождаване на една голяма част от тях от ГУЛАГ. Тук също тази политика е приведена. Вие сам казахте от юли-август има, те са посочени, цитирани са в книгата тези документи, в които се посочва кой да бъде освободен и кой съден. Не е било проблем тези хора да бъдат осъдени и преди 1953 година, ако е имало правосъдие. Въпросът е, че няма правосъдие, тук има възмездие. И мисля, че в тези месеци до разглашането на положението на Вълко Червенков, защото той си мисли, че нали всички знаем историята, че той не очаква да бъде сменен и продължава с някои мерки, които не са в съответствие с това, което прави Хрушчов. До идването на Тодор Живков, това е периода, в който комунистическата власт се колебае какво да направи. Но тя е безкомпромисна по отношение на тези офицери, защото подхожда към съдебен процес. И докладът идва от МВР Държавна сигурност. Това показва, че не е имало никаква предварителен размисъл за това дали тези хора ще бъдат осъдени или не. Те вече знаят, че нямат проблем с давността. А забележете, още 47-та година военното контраразузнаване е разпитвало всичките тези офицери за тези събития също. Има ги тези документи по делото за така наречената портова команда. Въпросът е, че 47-та година не са могли да ги осъдят, защото просто е имало давност тогава. И вече, разбира се, тук трябва да дебело да подчертаем ролята на Института Държавна сигурност, защото той 52-та година вече е формиран като самостоятелен. Знаете, че до около 50-та година, 51-та година, той е под шапката на дирекцията на Народната милиция. Вече 52-та година той се обособява, Държавна сигурност се обособява като самостоятелен институт в рамките на Министерството на вътрешните работи. И много ясно в книгата е показана, огромното желание е Държавна сигурност да си свърши перфектно работата. Значи показателен е начинът, по който се провежда следствието. Там всеки въпрос, всяка мярка по отношение на който и да офицер за тяхното разобличаване, не за нещо друго, е предварително зададен. На всеки такъв план за провеждане на разпит има три подписа. Има замминистъра на вътрешните работи, който отговаря за това дело. Машината е жестоко смазана, включително и с репресии. В документите има така, в един от най-твърдите така твърдодържайки си офицери, мисля, че беше Томан Брендов. Добре, мога и да бъркам името в момента, може да бъде извинен. Това име ми е останало в Стенян Тошев, който се държи така по-твърдо и там е посочено, че дори това, че упражнява физическо насилие срещу него, му е повлияло и той е карциран. Значи не става въпрос за никакво разбиране от днеска един човек, който е арестуван, да има определен срок. Нищо с това, което е модерното правосъдие. Нищо, няма нищо общо от това следствие. Даже има хора, които си признават, деца казва, безбойно. И то там започват тези неща. Има хора, които казват, аз каквото и да стана, те си говорят още в лагера, вече съм готов всичко да призная, само и само за да изляза в Белене. Господин Байчев, вие много добре знаете съдбата на ваша мъжка, който също е лежал и който е имал невероятната съдба да нарисува радиристите, включително и някои от тези, за които са офицерите, като Димитър Корков, мисля, че Кевсисов също е... Да. Ние не използвахме тези от вас скици на тези офицери, защото направихме усилие да потърсим в Националния военно-исторически музей и там намерихме снимки на някои от тях. Използвам случая да благодаря и на музея, че се действа, ние ги откупихме. Намерихме един уникален печат на Министерството на войната, Царство България, който е на
улицата, защото символизира тези събития. Така че... А гледали ли сте кадрите, не, а филмите, оптичните камери, които са снимали? Говорихме си за това нещо. Има огромен страх в наследниците на тези офицери. Ние направихме опит още в началото, категорично се бяхме разбрали да търсим наследниците на тези хора. Намерихме един от синовете и намерихме един от племениците на човек, който също е съден. С огромен така... Хайде, тези хора, защото са мъже, нямаше проблем, но вие знаете, че наследниците на генерал Волков не желаят да разговарят. Така че от вас знам за заснемане на този процес. Той е доста подробно описан, но не сме имали късмета да попаднем на робот или на запис и така нататък. А ви трябва да бъде в филмотека, националната филмотека? Не вярвам. Дело, по което снима Държавна сигурност, да е в националната филмотека. Дано да се окажете прав, там не сме търсили. Там не сме търсили. Ако се окаже, че това нещо го има, би било много интересно. Ако има други въпроси.